пълни аплодисменти, после ще ви кажа коя е. Здравей, кажи ни как се казваш? Аз се казвам Майя. Откъде си? Сега съм на състезание по ментална аритметика. А откъде идваш? Идвам от Бургас. От Бургас. Как се казва твой треньор? Моят треньор се казва Таня. Добра ли е? Много. Кажи ми сега, кое е най-якото нещо в менталната аритметика? Най-якото нещо в менталната аритметика е състезанието, ума и приятелите. Защото там може да намерим приятели. Така ли? Да. Кажи ми, какво правите в заниманието по ментална аритметика? Играеме, учиме и се забавляваме. А кое е най-интересното в менталната аритметика? Най-интересното в менталната аритметика за мен е, например, приятелите и ума, защото сега ще ходи на много състезания и ще ми харесва много и ще съм щастлива, отколкото да седя вкъщи и нищо да правя. Здравейте, кажете ми как се казвате? Аз съм Евгения. А сте майка на? Съм майка на Кристина. От колко време Ради посещава занимания по ментална аритметика? Посещава от 2 години заниманието, когато беше на 5. А според вас, какво промени менталната аритметика, Ради? Ами промени го много. Той всъщност порасна. Докато посещаваше курса по ментална аритметика, стана разумен, стана различен, промени се. А на какво го научи? Научи го да бъде по-добър. Прекрасно. А според... Научи го да знае, че може да успява да се справя. Прекрасно. А според вас каква е цената на успех? Труд. С много труд се постига успех. Здравейте, кажете ми как се казвате? Аз съм Севили Откъде сте? от Благоевград. А вашето детенце е? Катерина Бункалова На колко годинки е? на 7. От колко време посещава ментална аритметика? И от близо 2 години. С какво менталната аритметика помогна? Менталната аритметика според мен помогна страшно много за нейното развитие, първо за мозъка и страшно бързо започна да запомня всякакви неща. От сорта на стихотворение, например. Учитаме го 2 пъти, вече го знаем. Прекрасно. Да. А обича ли да ходи на ментална аритметика? Обича да ходи, да. Има моменти, в които е трудно, но смятам, че преподавателя Лилия, за което съм страшно благодарна, много така добре подхожда към децата и при всякаква трудност изказва нейните така, как да кажа, страхотно се справи с децата. Според вас каква е цената на успех? Цената на успеха е труд, усилия и желание. Здравейте, кажете ни как се казвате? Здравейте, Десислава се казва. И сте майка на? Съм майка на София. София е на колко годинки? София на 9. От колко време посещава ментална аритметика? Ментална аритметика посещава от 2 години. С какво менталната аритметика промени вашето дете? Смятам, че е по-дисциплинирана, по-ентусиазирана и има жажда за знания и успехи. А каква е цената на успех?